куче спот се каза. Знаете, че не е от най-известните кучета, но поне е хубав. Виж, сега. Куче, скучи. Браво, Споти, браво, Споти. Нагли. Качува на гърба. Качва се. Добро куче. Той малко ще през тия ръчички, но той все пак е сладичко. Вижте, чакай да обърни се към камерата. Споти, върни се, Садур. Тя ще Споти. Върни се към Печо. Батко Печо, погледни батко Печо. Фани му тялото и го покажи в камерата, моите страни. Ей, малко Садур. Край!